Радио Бинар. Здравейте отново от студиото на Бинар. След енергийните политики, климатичните промени и дебата за селските райони, предстои на 19 май и дебата по темата биоразнообразие и гори с водещ експерт Стефан Аврамов. Казвам добре дошъл на вас и на Тома Белев, който пък е водещия експерт по темата устройство на територията, която е на 23 май. Вашия дебат отново го очакваме в Националното радио в 31-а зала. Кажете ни, аз отварям директно страницата, където хората могат да проследят какво се е случило и до тук и да видят кои са основните приоритети за национална политика. Така, ако погледнем от може би през погледа на зрителя, хората, които следят постоянно новините, основните набелязани моменти тук са вековни гори, заменки, искам да кажа такива, които веднага, може би, правят впечатление на хората заради по-голямото присъствие в новините и също така обявяване заповеди за защитени зони от мрежата Натура 2000. Какво всъщност вие може да отличите преди този дебат, което хората да имат предвид, извън обещанията на политиците, случили се, не случили? Добър ден първо на всички зрители и аз също бих искал да ви поканя да присъствате на дебата, тъй като се надявам, че той ще бъде доста интересен и ще откликнат както политици, така и неправителствени организации и граждани. Иначе, ако трябва да влезнем в същината на проблема, това е, че българската политика и практика в областта на биоразнообразието може би за последните 15 години се движи единствено или под натиска на гражданските движения, или под натиска на Брюксел. Основното нещо, което ни липсва, е желание на Министерството да свърши нещо самостоятелно и за това ние нямаме и национална стратегия, която имаме е твърде стара, нямаме и национален план за биоразнообразието и оттам нататък следва целият хаос в неговото опазване. Може би най-важното, което трябва да споменем като приоритет е адекватното управление на огромната мрежа Натура 2000. Ние имаме 34% Натура 2000, която би трябвало да опазва българската природа, но тя е един голям пейпер парк. Термин е от тези обявени национални паркове в Африка, които са обявени, съществуват на картите, но вътре всичко се продължава по-старому. Такъв един голям пейпер парк е и Натура 2000 в България. Заповедите за част от местата още не са издадени, а в тези, които са издадени, липсват елементарни ограничения, които би трябвало да пазят природата. А процедурите по екологични оценки за съвместимост са силно податливи на политически и икономически влияния. Добре, имаме такива влияния, въпреки това, че ако разгледаме събраната от вас информация по тези приоритети, в предизборните програми и след изборните инициативи виждаме твърде много червени хиксчета. Тоест, първо са липсвали в тези предизборни програми, т.е. няма никаква визия, нищо не е обещано и нищо не е направено по тези приоритети, които наистина може би трябва да се разглеждат постоянно, защото една политиката всъщност не би трябвало да се прави само преди избори, като един вид обещания. И след това да се прокарват някакви лобистки интереси за съответни територии. Това за мен лично е много очудващо, но може би политиците още не могат да си вземат поука, че трябва да обръщат внимание на исканията на електората. Зеленото движение в България е доста активно. Може би вече трето правителство има доста силни зелени граждански протести. Да, както разбрахме и от предишните дебати, има и всъщност такова желание, независимо от това, че нямаме представител в Европарламента, все още на Зелена партия от България,
чрез останалите евродепутати и най-близките до нас държави, представители на зелените, са задавани доста въпроси относно политики, които са част от европейските и прилагани в България. Личното ми мнение е, че позеленяването на партийните програми би трябвало да включва всички партии. Но след като не го установяваме в събраната от вас информация, какво може да се направи? Не. Малко е категорично такова мнение. И БСП има обещание за национален парк Българско Черноморие. Програмата на ГЕРБ е доста детайлна относно управление на околната среда. Зелената тема малко по малко започва да навлиза. Работата ни като електорат е да настояваме тя да става все по-широка и съответно политиците да се спазват обещанията, защото каква полза от това, че БСП е обещало парк Българско Черноморие, че е започнало работа по парка, ако тази работа може да свърши в края на мандата им и да кажете, ми не достигна времето. Парка би могъл да стане и за 3 месеца. Аз съм правил защитени територии, знае се всичко го има в цифровите, за документация може да бъде съставена за 2 месеца. Ако те имаха сериозното политическо желание да обявят този парк, парка вече можеше да бъде в комисия. Така че ние като граждани трябва да натискаме не само да ни обещават, но и да се изпълняват обещанията. Освен обещанията, виждаме, че сте събрали доста така голяма информация за наказателните процедури. Това е един от моментите, който постоянно влиза в медиите и се представя на хората. Защо според вас има толкова големи нарушения? Само заради липсата на експертен капацитет? Тоест, вие трябва да установявате постфактум или наистина никой не се интересува от това какво ще бъде направено, защото знае, че последствията няма да са такива, че да наистина да си понесе наказанието за нарушаването на тези директиви и закони. Слава Богу, че влезнахме в Европейския съюз и че има Еврокомисия, която след множество жалби започва процедури, които да натиснат част от нашия политически елит да започне да си слуша и да изпълнява това, което трябва да прави в защита на електората си. Ние сме свикнали в България да я караме през просото и на практика жалбите са много повече. Задействаните разследвания от страна на Европейската комисия с една малка част от тях, но слава Богу, те оказват много положително въздействие и благодарение на тях и основно на тях много неща се промениха към по-добро и се надявам да продължат да се променят. Аз искам да дам един пример. В първите години, когато станахме член на Европейския съюз, политиците тогава управляващи, те изобщо не познаваха европейското законодателство. И това, което те успяха да свършат, са доста нарушения. И когато обясняваме, вижте какво не можете да извършите съответното дейност. Това е нарушение на европейското законодателство. Че има наказателна процедура, тогава един от заместник министрите каза, виж какво, не ни пъши с наказателна процедура. Аз сега съм заместник министър и сега управлявам. Докато стане наказателната процедура, аз няма да съм заместник министър и той беше абсолютно прав. Той 6 месеца по-късно не беше вече заместник министър. Наказателната процедура все още не е приключена от Европейската комисия, макар че се предприеха много действия. Става въпрос за строежите в Странджа и Златна перла. Но ето, той е абсолютно прав. Затова политиците и управленците се чувстват безнаказани, защото знаят, че Европейския съюз е като Господ. Той бави, той трудно взима решение, но не забравя. Но тъй като те са за един мандат, най-много, това не ги интересува.
Това ли е всъщност, което и дебатите се опитват да започнат? Промяна на контрола от страна на гражданите, за да има тази ефективност, но не в последствие, след като вече хората наистина се чувстват безнаказани, вече не са в управлението, електората ги е забравил е те какво са направили и изведнъж идва една наказателна процедура и целият този електорат му предстои отново да отделя пари, за да плати това, което са направили някои други хора, които вече сме забравили. Ние като граждански организации винаги сме отстоявали тезата, че отговорни за нашата съдба сме самите ние. И в тази връзка, колкото по-голяма част от българското общество започне да мисли отговорно, да мисли за бъдещето си и да натиска своите избранници да работят за бъдещето му, толкова по-добре и за нас, и за България. Европейския съюз е някаква последна надежда, но всичко зависи от нас. От 7 милиона българи. Добре, значи отново каним всички, които искат да слушат през страницата на Бинар или Зелени закони, или пък искат на място да зададат на присъстващите представители на политически партии въпроси относно интересуващите ги политики в сферата на биоразнообразието и горите, да заповядат на 19 май в Българското национално радио в 18 часа, 31 зала. Радио Бинар.